А на теб, хубавице, как ти името? Кой е? Да не си чалната? Наистина? Съвършена жена, хубава и без глас. Племеницата ми от село. Тежки времена. Никой не иска още едно гърло за хранене. Я доведоха в град. Племеница или конкубина? Това си е ваша работа. А това какво е? Това е на нашия треньор. Той го закачи тук за късмет. Еврейска менора за късмет на клуб, кой ще играе за националната лига. Ще му кажа да я махне. А къде е сега този ваш треньор? Хайде да поговоря малко с него. Затова днес футболистите от клуб Спартакус ще кръстосат шпагите с футболистите от клуб Македония. Поздрав към знамената! Willst du auch salutieren? Nein, ich denke, das ist mir nicht erlaubt. Und traust du dich damit zu paradieren vor den Augen unserer Offiziere und Soldaten? Nach den neuen Regeln ist es den Juden verboten, auf öffentlichen Versammlungen zu erscheinen. Ich lasse dich deine Arbeit machen, nur weil ich dir gerne beim Verlieren zusehe. Solltest du der Auslinie noch einmal näher kommen, befehle ich gleich, dich direkt hier im Fußballstadion zu erschießen. Hast du es verstanden? Jetzt los, verschwinde! Го избърка шпиц. Мърша погана. Како му беше приказката на шпиц? Нема разлика меѓу целта и потрагата, а? Овој пат ќе има разлика. Бар едно 3 гола разлика. Култура, концерт на военни оркестар, Златен град, немски звуков филм. Чите дале. Дале, нема дале. Нема ништо за нашата победа. Па нема вајда да објавуваат дека изгубиле. Како бе полак град беше тоа? Ако нема увеснико да не се десило. Мајсторе, ќе ја видне ли бе, мајсторе? Ќе издржи. Само не ја навјазуј превише. Може шајката да ти пробие до грла. Пусти цигани. Има циркус пред ратото. Маги, трикови, тракатанци на коњи, шо ли све не? Војската им ги конфискуеше коњите, па циганеве пробаа да украдат пар грла од еден воз. А нама, тоа да ти бил армиски воз. Равниц! Полни! Прицели! Море соко пие, вода на вода. Огън!
војна е. Војниците пукаат. Това им е работа. А што? Вие мислите дека оние ги напуштиле своите домови и собствените фамилии да дојдат овде и да убиваат луѓе од Курташек? Наредба си е наредба. Никому не му е лесно. Утре ова ќе биде прошлост. Оваа војна ќе роди нова Европа и ќе наступи 100-годишен мир. А до тога заебете политика, идеологија. Наша работа е да играме фудбал. Само това. Фудбал! Поздрав към знамената! Африка, не глуми трудно пиле, најбемо сви. Сите ќе робиме ради тебе, па те пеѓа. Това му е от контузија. Онзи ден имахме тренировка. Глошо под дна, удари си прста, скъсан му е нерва. Разбрах, че пак сте победили с 3-0, така ли? 4-0. 4-0. Всички топки ги спасил с контузен пръст. Браво! Чудесен спортист! Господин Гербанов, моля ви се, той ми е единствения вратар. Тие сърбищата се го пребили до смърт. Мозъка му е засегнат. Ще му го оправи, ние сме специалисти за лоботомия. Господин Гербанов, моля ви! И да ме молите, Павлов. Много малко от нашите пациенти напускат нашите учреждения, а да изглеждат така добре. Обяснете това на вашия вратар. Извини, не може. Мания. Нешто сум напнат. Тријаме битна такмица со Локомотив. Они се баш заебани. Немој да си прост. Шо реков па се? Бев у Јеходи мало. Кај таткот? Не. Кај Жамила. Жамила Камила. Како е он? Лош. Има некој нов закон што све им брани на нашите. Децата не смеат у школа да идат, старите не смеат да работат, не смеат ни вести да слушаат. Полицијата им ги заплени радијата. Светила, тешко срање. Знаеш, мене никад не ме занимале вакви големи, демек, битни ствари. Никад не ме занимала политика како Димитрија. Никад не би ризикувал живот за идеали како Африка. Добар живот, това ми било важно. Сега се осеќам кога да треба да направам нешто. Да баптам некој. Да шибнам едно 2 гола. Или да купам 2 карти за пичке матери. Па стварно си прост. Добро, бе, извини. 3-4 карти. Три карти може. Зашо може? Заебаш?
Немој да си прост. Зребаш? Зребаш? Не. Ај, смири се, утре имаш важна такмица. Чедо татино, утре, овие од Локомотив има да го најбат. 11 горди синове на древната македонска земја още един път се закитиха с лаврови венци. Повръщате ми се от тези буклуци. Направихме така, както вие казахте. Кой ти разреши да ми говориш? Защо не отсудихте Дуспа? Отсъдих Колко пъти? един път. Един път не е достатъчно. Можеше повече. 5, 10, 50 Дуспи. Нямаше фал. Хайде, бе. Петър Иванов Татарчев, това ти ли си? Брат на Симеон Иванов Татарчев. Студент по икономика във Варненския университет. Да. Не. От понеделник братлето ти ще служи на отечеството. В флотата да види какво става с русите. Моля ви, господине, той ми е единствения роднина. Това бе Кърпазанин. Македония крачи към шампионската купа. Ако спечели купата и отбора на Чифута стане арийски шампион, знаеш ли какво ще ми направят София? Кожата ще ми одерат. Разбирам. Гол тъшак, разбираш. И чезвай тук. Shalom. Eu Constância Radu. Não podemos já fazer cá serviço religioso. Ти не си сефард? Ашкенази. Hungary, Poland. Germany. Oh, then you must be the football man. All of ours support you. Thank you. The synagogue is closed. We are forbidden to hold Shabbat service. Colonel Garvanov's orders. And all this? This is our Torah. I have to get it somewhere safe. They are turning the synagogue into a stable. 5 centuries of tradition trampled under horses' hooves. Go home, son. Tomorrow is Shabbat. Forbidden or not. I have no one waiting for me there. Then you could give me a hand here. I have to pack all this by sunset. Okay. May I ask you something? Of course. What is offside? Целокупна България открива! Германците напредват към Сталинград! Още една японска победа на Пацифика! Македония победи Бенковски в София и се изкачи на второто място! Ава и синости, о Signore me, plenувам за не, и сякаш и си до мен, малка Signora. Бас майката. Отведето е една от големите привилегии на човешкия род. Елай, сину! Грехота е такова удоволствие да им се отстъпи на жените. Така ли? Така е.